Хей, здравейте, тук е Алекс Драговидов и тук е втора част за магия, защото беше да искаме спряхме клипа. Да. Защото баба и той си. И станаха неща. Да. Сега Габи трябва да изчезне с магическата роза. Габи! Габи, тук е! Оф, карай! Ето, вижте. Въй, падна розичката! Тя изчезна! Честно. Хайде да отиваме за другата магия. Хайде, Габи. Това моя. Сега аз ми давам. Ето, това беше всичко. Надо да ви е харесало и ще се видим в друго видео. Сигнара! Бай!